голямко так. Топче! Его Топчо. Интересно, ще стане хубаво клипче. Май ще трябва само Боби не се пуска на терасата, защото прави... Не се страхува от мене. Просто ще не... Сега да сложа себе някъде далече. Топче! Топче! Тъпки, ела миличък? Тъпи, бебе. Къде му играчката? Някаква играчица. Айде, Писи.